съм така, да се разширимо. Аз съм тук. Аз съм още. И кога ме нема, бе? Как не се ме видя сам? Не. Ирче, сторите го. Ама все се ремчите дойде, ама не го пуша. Сега ще го слушам. Не се седе близо до камери. Ще си не седе близо до камери, със всеки неща. Къде публика? Вие направили екипа без копията, бе?